Честит рожден ден, Генчо! Само заради теб го правим. Да си жив и здрав, толкова много дълги години чакаме те да се прибереш. Здравей, Генчо! Честит рожден ден! Пожелавам ти много здраве, щастие и не спирай да сбъдваш мечтите си. Честит рожден ден и от мен! Бъди все така добър приятел! Чакаме те! Честит рожден ден, Жоре! Бъди жив и здрав, много щастлив, много обичан, много успешен през тази година и през всяка следваща година все повече и повече. Покорявай върхове, ти го можеш и го заслужаваш. Весел празник от нас, целувки и до скоро виждане! Бих ти изпяла, Жоре, песен, но не съм певец. Бих ти написала стихотворение, но не съм поет. Бих те откраднала, но не съм крадец. Просто искам да ти кажа следното. Всички твои приятели много те обичаме и много ни липсва. Честит рожден ден и бъди щастлив. Жоро, честит рожден ден. Желая ти много здраве, щастие, късмет, успех и много любов. Много ми мъчно вече за тебе. Чакам да се върнеш и да се видим. Честит рожден ден, братле. Да си жив и здрав. Много щастие и късмет ти пожелавам. Много любов, много успехи в живота. Винаги така позитивен. Все така добър приятел. И скоро те чакаме в България. Жив и здрав, братле. Марко. Честит рожден ден, Генче. Жоре, добро утро от Пловдив. Добро утро. Тримата ти пожелаваме честит рожден ден. Да си жив и здрав, да си много щастлив. И си много обичан, знаеш си го от всичките нас. Някои хората чакат с нетърпение тя. И аз бе. Всичките те чакаме на баница, на народна музика, на спанак, кюфтета и каквото си пожелаш. Оливър, кажи това от Иво в Лас-Вегас. Добро утро, кажи, че си рожден ден на Жорко. Ще се запознаеш с него. Пожелаваме ти да си никога да не се променяш. Имаш такива качества, които да се срещат като вече едно на 2000. Това беше от Оливър. А от нас да не се променяш, да следваш мечтите си и целите си. Този хъб, който го имаш Йоан е от банята, аз съм от кафето от Ескада. Погледни ни, въобще сме абсолютно натурални, но просто трябва да запишем това клипче, защото трябва... Ако се питаш какво е това, това е от Оливър. Да, и това е от Оливър, защото ми се катери по главата. Сигаре! Постоянно ни даде, но няма значение, дори натурални. Ти пожелаваме хубав празник. Да завари едно кацане. Бърз полет. И не си отивай пак там. Но два място. Камъкът тежи на мястото си, както казва Антон Ангелов. Но, да. Ама не знам за камъка, ама тук е по-добре. С теб и на теб ти е по-добре. На теб ти е по-добре тук и с теб е по-добре Шарко, тук. В капана са отворили толкова много арт кафенца, ма няма с кой да ги обиколя. Чакам те, за да ги обиколиме всичките заедно. Страхотни са. Много ще ти харесвам. Хубави са. А? Хубави са. Да, хубави са. Така че бързо да минават тези дни. То не остава, бе. Ей, сега ще дойди. Да, днеска дори има капчук и затова така сме се нагласили да излизаме, защото никъде не сме ходили. Този клип е специален поздрав за моето братленце Георги Генчев. В случай е неговия рожден ден. Братле, ето къде те се запознахме за пръв път. На ета Слежанка. В залата на железата. Братле, искам да ти пожелая да си жив и здрав най-вече. Защото това е най-важното. Искам да ти пожелая да си такъв какъвто си в момента. Един човек с огромно сърце, един истински машкар, един голям мечтател. Братле, това е най-важното. Значи,
Знаеш какво съм ти казвал, знаеш какво винаги ще се говорим. Само напред, мачкаш ги и това е, брат. Бум, обичам те, братле. И носи от мен много здраве, много мина, маничко стана. Наближава Сливен да се върна, да се върна, майка да прегърна. Наближава Сливен да се върна, да се върна, майка да прегърна. Жоро, честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш много здрав, много щастлив, много късмет. Идвай си по-скоро в България, защото тук страшно много хора вече те чакат. Целувки! Да не се объркаш от светлините, че сме в Лас Вегас. Напротив, в едно още по-бляскаво и по-емоционално място сме. Няма да споменавам, знаеш, мисля, че ще се сетиш кое е. Честит рожден ден, бъди жив и здрав, бъди винаги такъв верен и всеотдаен приятел, както до сега. И се прибирай вече, защото наистина липсваш, пък и най-доброто те първа предстои.